Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ни предстои поредната TikTok реакция. Преди да започнем, ако желаете още такива видеа, счупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. За всички, които не знаят, утре ще бъда на живо, като ще правим реакция на живо на финалът на Европейското. Така че може да го очаквате. Ще започнем около 21.30. А сега да видим на какво ще попаднем днес. Пов, Плиска разбира, че вече не е столица на България. Кво стана, бе? Брото, шередне. Как така, бе? Махат ме. Не знам, махат ме. Викат да си гледам работата и видите да си хова, бе. Ма как така те махат? Не мога да разбера. Това ще е новата столица или какво? Как така, бе, брат? Ще ли направят някакъв си златен век и да гледа такива тъпоти, имате, какво ми се обясняват по телефона? Стига, бе, не е така, само моля те. Тогава дори телефони не има, ама нищо. Я и подай цигарите, моля. Не, това не го очаквах накрая. Ай, сега си отпочине хубаво. Ще разпуснем. Замина. Стейдж 3 вече не си е пипал частите и тежко за ремонт. Ако се чуете дали се намираме в Нью Йорк или някой друг град, ние просто сме зла в София. Тук има ни бустъргач, напълно нормално. Тук има молчи, а там е планината. Ма не може. Това не е ли аутлет? Да, тук има огромен. Не можем вим планината. Огромен. Топ! Това ще бъде за днешния епизод, приятели. Чао! Ева ти добрия влог! Трябва да почна аз да качвам, че от месец на месец качвам влогове. Гей, той момчето избухна. Той му влог има 170 000 гледания. Майко мила. Ай, брат, ти отвориш ли малко прозорците? Не. Що? Той ще пукне вътре. Не, жива вода сме. Знам. Знам. Не ги отваряш? Не ги отварям. Ама защо? Нека всички си мислят, че имаме климатик, бе. Ма то не работи. Ай, брат, ти отвори. Те ще пукнат, ама да се правят на газари. Ще те пребия. Ще те пребия. Разбираш ли, че ще те пребия? Замина. Какво си направил? Чехала. Това защо изглежда така? Алили. Спомням си един път, това съм го разказвал, но нека пак го разкажа. Точно ми трябваше интернет и трябваше да си кача клипа за деня. И старото ми куче беше изяло кабелът за интернета. Тъй като до тази тук стая някога не е било планирано да има интернет като цяло, и аз си го бях пуснал като пълен пич из коридора. Нищо скрито. Просто е така отстрани по стените. И да, беше си заминал кабела. Сега вече е друго. Тя лежи, тя... Когато мама говори с тата по телефона и стане дума за мен. Тя има чувство в някакъв друг формат. Тя лежи, тя... Не мърда цял ден. Тя има чувство в някакъв друг формат. Бездейства напълно. Една работа не е свършила. Добро утро, приятели. Да сме живи и здрави и оздрави да се отърваци. А на враговете да тънат да гледат червечи мръсни долни гадни от Пловдив. Когато изобщо не си пиян. Да е жива и здрава тяхната майка. Искам да дам рапорт на генерал... Мале. Тия хора са направили... Цял театър. Когато си за жената и забравиш класовата поща. С дълбокото гърло, само 50 лева на час. Най-доброто решение, братан. Замина. Трябва го направя на моето куче. То се върти по същия начин. Я го гледайте, това дурче. Ваш по-малък брат е прекрасен. О, поезия. Пред непознати се държи безобразно. Търпиш поведението му нахално, ама хич не е забавно. Веднъж се беше сбил с някакъв дебил, задето го бил победил в една игра. Вика ми, той ми открадна 69 монети и 420 експи. Какво ти да значи това? Опитах се да ги сближа, но оня ме захапа за врата. Че мразо брат ми, не го виня, ма това е за съда.
Всеки с по-малък брат това чувство познава, че като ти пипа нещата и го удариш по главата, отива да се оплаква на мама и те повинява. Обичам тези моменти, не се майтапя. Нямам какво повече да добавя. Шкибеди ухайо, Кеатрис! Да имаш по-малък брат е... Кво? Коречето и отзад малкото. Скибиди, на мене такова ми се причу. Ама нямам представа останалото какво беше. Десетки американци заснеха видеа, на които показват как хранителни продукти, закупени в супермаркети, се държат гума и се извиват при натиск, вместо да се чупят. При някои от тях обвивката пада направо като найлон. Най-често това се случва с дини, но има и видеа с авокадо, което не се къса, банани, които се огъват ненормално и боровинки все едно от силикон. Официална информация по случая няма. Медиите също мълчат, а клиповете по социалните мрежи започват да се трупат. Ето мълчат, това видео на майка стана направо вайрал. В него тя демонстрира текстурата на динята, която е направо като гума или някаква мека пластмаса. В друго пък се вижда как динята цвърчи, щом е отрязана, а бананите едвам се чупят. Мога да потвърдя, че плодовете в чужбина на много места са отвратителни. Аз когато живеех в Англия... Мале, това да си купиш... Плодове от някоя голяма верига си е направо отрова. Трябва да търсиш магазини, в които се продава органик фуд. Това е. Останалите са леш. Кой е тук? О, вкарали са го в хладилника и то си хапва тортичка. Малкият сладур. Аз го вкарам моето куче в хладилника. Няма само да го облизва така. Направо всичко ще изчезне. И бах неговата майка. Той да седнеш да се решил химически кенев на 33 градуса температура, много добре. Братле, това е самоубийство. Ама като няма къде, ето е. Е, ба, майката, аз докато е сервеша, фърля водите, бе. Да. Направо да го чакат с катафалка отпред. После ме питат, защо съм изгорял на плажа. 36 лева, вау. Съм червен. Няма да ги даде. После ме питат, защо съм изгорял. Къде? Къде има дясен завой тука, ба да го туря на майка ти в гроба да го хатнава? Пича, май се изгубил. Къде? А така! Айде на здраве и на паржолите, дай му! Когато ме попита как съм спал, понеже той се е разпал идеално. Мале, мале, тя не е мигнала милата. Арди Зезен ще е много забавно. Да, чувал съм ги тия. Кво бе, човек? Ем, кво бе? Това няма косата. Ай, се прибираме, ай, добре. Мали! Колко семки са такова ли те, спичове? Кад бях малка, лапнах блезака. Лошо ми стана сега лапам на четирима, нищо ми, ама тра-ла-ла. О, сариле! Окей, това не го очаквах. Майките сега. Мамо, взял вкусилко диня. Няма проблем, нищо няма да ти стане. А преди? Мамо, взял вкусилко диня. Сега в корема ще ти порасна огромна диня и ще трябва да те режем, за да я извадим. Това е така, между другото. Такива неща са говорили и на мен. Да си внимавал. Айде, поднозя. Мамо, взял вкус. Аз съм правила тройка, защото моят приятел, с който съм имала 7 годишна връзка и искаше да пробваме с друга жена. Да го кажем по вайрал начин. Минус 1000 аура за това нещо. Даже повече. Безкрайна. Не мисля, че има нужда да коментирам. Измамник си ти, пишман лекар, си кема... Тосто са го вкарали във фризера, малкия. Забавно му е на него. Измамник си ти. What the fuck? Бро, какво правиш? Втори от трансформацията на тялото. Днес вместо да седа на компютъра, започнах деня с разходката парка, където правих малко упражнение.
А, тази разходка. Здравейте на всички. То се разпадна и количка. Страшно много ме мотивирате и благодаря ви. Това какво трябва да е? Някакво състезание по пияни хора ли? Нещо другия човек май не знае ще я хваля пътя. Моля, свържете туалетна хартия в кошчето за боклук, благодаря ви. Кошчето за боклук, виж къде е. Аз трябва да си хвана такси до там. Моля, свържете туалетна хартия в кошчето. Трябва да си хвана такси до там, вика. Моля. Та с кола как се движи настрани, бе? Какво става тук? Физика, ало? Пловдив. Какво ви вървят колите в Пловдив, бе, хора? На дискотека. Къде? На дискотека. Е, много ги разбира. Дискотека. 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 Айде, да ви как станцуваш? Айде, с дупето. Я да видя как. Дупето. С дупето? Не, не го казва това нещо. На дискотека. Къде ли чува дупето за танци? Ям от твоите картофи, да не се обидиш. Много ти благодаря. Ани, иначе не ги ли харесваш? Харесвам ги. Добре. Една причина да искам да имам бебе. Да. Картофки. Гледайте кои са сладки! Много са вкусни. И после като порасте малко... Не знам. Оля, ама тук осе ни хладим. Ей, майката. Хляб няма. Еми, като няма хляб, да ударим по едно. Да. Той не се е сетил да купи хляб, ама като има биричка, ще и кара на бира. Пофидия с някой с 20 самоличности. Викай, Моро, викай! Путка ти, майчи, на ме, е това ще направя! Как сега ще ревне ли? Господа, ме е срам, бе. Така да ме се поставиш пред пияницата, аз там имам репутация, бе, момиче! Е, такова, какво беше? Безбира сърцето спира. Давай, давай, давай! А, безбира сърцето спира, добре. Прощавайте, има ли кой да отключи? Ехо! Пича, наистина, 20 самоличности. Колко е безопасен кичука? Покажи, скъпа. Вижте колко червило имам. Да не се обърши. Това не е червило, нали? Оу! Електрошок. Няма колко е безопасен кичук. Да, да. Трябва си защита там. Знаете ли защо това AMG е E-Performance? Защо? Защото като те питат колко струва? Колко дига? Аха, ясно. Колко коня е? Всичко е по-много. 840 коня плюс, над 330 максимална скорост плюс. Мали. Над 260 000 евро плюс. Аха. Знаете ли защо? Не за нас. Габи, лошо ли ти е? Не, страхливо ми е. Защо? Оу, то се вози в каляска. Габи, лошо ли ти е? Милото детенце. Ако гледаш този TikTok, е мерси за телефона, батко. Ама то наистина... Някакво момче има на профилната снимка лад. И тя е направила последните 4 тиктока. What the fuck? Тук има кражба. Слънцето изгрява, време е за сън. А така, животът на един вампир. Охо, братлето ще си слага... Катинарче, да не отваря кола. А така, сега няма да пиеш или какво? О, не. Не знам как не го заболя, ама си го отвори. Прекрасен фейс. Поправи тоя, не си намира вейпа. Фууууу! Някъде е на психолог, братле. Нещо не е окей с нервите. Когато се бориш пицата на охранител в Созопа. О, сега ще пресъздадат, нали? Ау! Ау! Разбиха го, топ актьорска игра. Втори от трансформацията на тялото. Това не хубаво, очаква. Трансформацията. Разходката до парка, където правих малко упражнение. Ле. За игра, хоро, айде! Здравейте, дай му! Айде пак той! Един нормален ден в България. Ой, е малкия гном! Вой! Вой, задуши го! Направо го пръсна. Абе, какво става тука, бе?
Я! Емракчо! Иде тук с БМВ-то! Мали, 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 даде му целувка! Мале, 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 скандално! Айде пак тука! Всякакво още ходи из жълта. Тя да, ама той дали ще мине? Добре, очевидно не мина. Изгоря момчето. Ще ревне. И като не е трениран. Олеле, олеле, миличкият той. Аз не бих го пробвал. Общак, макс левел. Майко мила. Той братлето вече може смени работата. Трябва да отиде в цирка. Това си е наистина впечатляващо обаче. Трябва ли охлаждането на процесора да прави така? Еми не трябва. Нещо не е като хората. Оооо, гледайте го. Почесва се или се опитва да се изправи, не знам. Това е много сладко. Оле, още едно дебеличко, ама това си седна. Оооо, миличкото, какво е сладко. Слагам си тежката задача да рейтвам БГ звезди без аргумент. Ау, браво Нейзи! Страхотно начало на играта! Айде да видим сега, къде ще го сложиш? Вики, моят най-добър приятел, Вики. Вики, Вики. Ако не е на първо място, той си знае защо. Много го обичам, много се обичаме с него. Кой е това, Васко? Айде, Азис. Азис ли е това? Абе, нещо много бързо е приключила видеото. Където и да го сложиш, ще получа мега много хейт. Си тежката задача да рейтвам. Справи се чудесно. Тък му започна и приключи. Всякакви изобретения, тъпоти, дрънкалка. Какво помага дрън... Това създава шум? Дрън, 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 дрън. Човека, който е изобретил 100% не е имал деца, хора. Нали? И отречи, и то се превъзбужда, награда, тих, ще щипа тук в десятката и почва и да реве. Задължително. Гризалък, да зъбките, да изземем гризалък. Няма ли нокти това дете, бе? Той даже не бях чул, че съществува. Че е създал бебешките зъбки да растат точно в 3 часа през нощта. Ей! 100% е бил такъв сега. Бебешките зъбки кога да растат? А, 3 вечерта гледа няма нищо. Ай, тогава ще ги сложа. Нека е тогава. Добре го е измислил. А, сица, че има дъщеря. Доста несериозна работа. О! Ама изобщо не съм впечатлен как гледаш внучката ни. Също. Много несериозно. Да, се дърпаше като палетна количка. Да, момиченцето може би си тръгна, че го изплаше. Що да пъкат палет на кучка? Тя ще я изсипе. Бебе гледа бебе. Лязала съм, че в Лидъл влизат повече хора, отколкото излизат, обаче пък пържолите са много евтини и не задавам въпроси. Забелязала съм, че добре. Някои държави кучета в други хора. Рейтвам неща, които моите приятели са направили, започваме с тоя. Нали ще са наболни в нас и ми направи дупка във вратата, 3D наркоман. Така, това тук най-вероятно. Следващия този, заби ми пръчка с горещо лепило в ръката и още амбелек. Ето го. What the fuck, брат? 10, пич странен си просто. Така, продължаваме с следващия този. Какви приятели имаш? Имаме един десен, защото го бих на UFC в нас. 2D просто си слаб, брат. Последайте малко, искате част 2. Така. Мале, мале. Добре, че не ти откъртил някой зъб, значи. И че майка ми е спечелила шестица от тотото, за да живея сам в този апартамент. Стига, бе. И го е купила с тия пари. Да, на времето на старите пари. Така. Сънувала числата. Стига, бе, човек. Да, бе, не се ебам, това не съм го казал никъде, между другото. Сериозно? Значи майка ти... Почвам аз да сънувам числа. Ти слушай какъв е филма, че тогава, 95-та година, Жоро Илиев и такова там, нали, са натискали тия деца... Тото милионерите са имали рекети. Е, много ясно. Тото е бил военен и е казал, давам половината пари от това, ако не казвате името. Все едно, някой е спечелил. Да. Има нов тото милионер.
но не казват. Той е за така наречен ефект. Значи наполовин. Да, пари ги е дал на държавата се. Но, за ама да казват, добре е направил, добре е направил. Вау. И сте купили апартамент. Знаеш ли, че майка... И тия от държавата си глътнали парите. Това, което майка ми никога не вижда. Срещу това, което винаги вижда. Ядим сега. Как си лежи, нали? Бездейства. А, хапва си. Само това знаеш да правиш, да ядеш, да си в телефона и да гледаш. Нищо повече. Нали? Любимо. Слушай, този е неграмотен, да се фанем на бас. Кой това? Както са? На бас, както се е неграмотен. А, идея е... Как е по-правно да се каже? Не ми се яде сирене или сирене не ми се яде? Нека помислим. Как е по-право? Не ми се яде сирен. Яш ми хуя тогава. А! Слушай, добре. Наяде се както са, наяде се. Питаш ме дали искам да отидем да пазаруваме, аз ти казвам, че не искам. И какво правят? Отиват да пазаруват, нали? Ме ти за какво ме питаш тогава? Жена ми реши, че ми се ходи да пазарувам. Така е. Жена е кола на късмет. Мъж и куче, както си ги научиш. Точно така. Аз ти казвам, че... Високите мъже ни виждат по този начин. Дям. А ниските проверяват дали имаме сополи в ноздрите. Високите мъже... Нямал съм тяло за тройката. Басейна. Е голяма работа. Ще ме ползват за чадър. А така. Поне сянка ще пазя. Топ. Пак ставам. Разбира се. Какво най-често си мислиш? За пиене. Това ли е темата, над която най-често Вау! Не, аз не разсъждавам. Аз го практикувам. Да. Разсъждаваш ли нещо? На живота. За любовта, примерно. Какво разсъждаваш на тази любов пуста? Че не се получава. Не разсъждавам, когато няма какво друго да правя, което е много рядко. Много рядко. Да. Можеш ли да кажеш, че хората, които не мислят, са по-щастливи? Мисленето не е до щастие. Щастието не идва от мислене. Аре, точно, значи човек по-щастлив ли е, когато не мисли. И в моят случай. Просто трябваше да кажеш да или не. Също толкова щастлив като мисли. Не знам. Как го е постигнал, не знаеш. Да. Ти за какво най-често си мислиш? Мале, мале, по възможно най-объркващия начин отговори на всичко. Ей, това е вате. Ело, с пари, караш голф Мерцедес. Аха. Е емблема, да. Позитивна авто. Лукса е за тебе. Смениха марката бързо-бързо. Ело, с пари, забелязано перник. Бенте, е пехо! Оле! Кученцето отлетя. Вай как го хванах като някакъв чувал. Бенте, е мале. Лъжата е нещо много лошо. Аз трябва децата да се лъжи. Да не лъжат. Виж, мама и тати изобщо не лъжат. Така че винаги е истината. 10 секунди по-късто. Давай, дай, мамо, това не работи, айди. Не работи, вика. Лъжата е... Лъжата, която изричат най-често родителите. Абе, не знам колко пихме с нощи. Охо, как е паркирал? А, как паркирах там, идея си нямам. И той не знае. Дядо Коледа в България. Коледа е сега. Абе, не е ли ярал за Коледа? Дядо Коледа, мокра съм, не мога да те чакам. Абе, сега ли се намери да ме занимаваш с Коледа? Къде е мелхата на тия бедняци? Всички се събираме. Тия бедняци вика. Ао, Рудов! Шеф, един ме закара, че съм справил на неговото място. Е, кажи му да изчакаме, какво толкова... Сега ще му сложат скоба. Не ми замръзаха топките, не мога да седя повече тука. Добре. А на Мишо Бенковски подарък да не се дава. Бутнал е баба си по стълбите по шестия етаж и жената си е разбила всички протези. А той точно там бил до сега. Конеда. Искала BMW, искала Audi. Я се качам. Абе, я се качам в жълто. Да зачиша със едната арбалгърба. Искала BMW. Без претенции. Когато жена ми е ревнива. Какво се е случило тук? Да чуем ще причината. Ще оставиш ти на нея, ще оставиш ти на нея 50 стотинки бакшиш и мерсиш. Аз си отивам пеша. Да, най-добре, братле. Ще ти е сърдита доста дълго време. Донька, надебелява си. Ако вземеш и да погръзнеш, ти се наложи и да работиш. Какво правим тогава? Надебелява съм монстрено, бебанка. А, да бе. Доника. Още малко ти остава. Подарих 74 рози, вика жеста е важен. Ама о, знаеш колко гроби ще обиколих да ги съберем. Не. Ужас. По доста интересен начин ми започна деня. Как? Получавам съобщение от едно момче. Имаш фейк профил във Фейсбук. Адриана Спасова. Любимото. С над 4000
приятели във Фейсбук. Да, това са ботове. И е пълно с мои клипови страници. Пращат покани на всички. Пълно е. Ако ще ми пращаш покана, бъди готов да те съсипя. Уу, едно в едно, заставай. Работи във фризьорски салон. О, разбира се. Живея в София. Добре, това горе-долу бива. Класическа мъдрост академия. И съм обвързана за Георги Николов. Който и той е фейк профил, сега? Сигурно. Топ джинси! Ще те изям. Ами хора, до душа приключваме за днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, разберете да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и разбира се да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре.